Цируси. Тези облаци са на 10 000 метра и предвещават вятър. Четвъртък и петък малко ще духа, но пък за сметка на това през уикенда ще е невероятно за летене. Със слаб бриз, слънчево време, уникално. А сега ще ви кажа нещо интересно. Някои от вас са забелязали странният цвят на водата през последните няколко седмици. Това се дължи на цъфтенето на фитопланктон от рода Емил Емилиания, който предава този уникален цвят на водата. И в допълнение на това срещаме изключително много делфини този сезон, което е още едно преживяване, което си заслужава. Делфините са навсякъде и при почти всеки полет ги виждаме от въздуха. Така че възползвайте се от последните моменти, в които може да видите морето отцветено по този начин и надяваме се делфините ще останат цяло лято в района. Очакваме ви през уикенда.